Да, ма на коя песен не пях, аз трябва да знам от каквото. Виж сън, не помниш какво си пял. На коя песен не пях аз? Кажи, и беше ли малко, аз си какво съм пял? Нещо с лакията е лъжка, Митко. Да, си пяла. Много си горда. С ръкия къюшка, Митко пак се тръжка. Ай, Бисер отново ми нема ли микрофона? Да се въздаде. Ама, като намалиш волумето и не се чувам. Сериозно? Еми, оси ли волумето ли що става? Кермизи ти падат. Дървената ламперия. Това съм го свирила. Габяй на Родопите горе. Та песен е на Скорпион, ще покажа там. Не дей, жената ще ме изгоня, ако танцуваме заедно. Добре. Не дей, моля се. Някой Ще трябва да трезам да аз ще танцуваме. трябва да жена ти. Песене, още една песен. Поне една минута да свири. Една минута. Да бързо настроя да пея и веднага друга песен. Ето май. Май Даша пея. Ти ме гледаш в очите и ми казваш, че ме обичаш. И какво да правя, че те обичам и аз. Не дей ми показва, тия тюкати. Да ми бягаш из гората. Бисерин, една минутка ме остави. Точно, писнал ми е да ми сменят песните, но какво да правя? Превключвам бързо и не ми пука.